Номинации за цялостен принос в развитието на еврейската общност в България. Максим Бенвенисти. Максим Бенвенисти е роден през 1953 г. в Ючбунар, Бунар, еврейския квартал на София. Завършил е факултета по радиоелектроника към Висшия машинно-електротехнически университет и е доктор на техническите науки. През 2001 година Максим Бенвенисти е избран за заместник-председател по финансовите и стопански въпроси на Организация на евреите в България Шалом, а през 2004 година и за председател на Регионалната организация на евреите Шалом, град София. През ноември 2007 година става титуларен председател на Организацията на евреите в България Шалом и заема тази длъжност до момента. От 2004 до 2008 година той е член на борда на Европейския съвет на еврейските общности, който през 2014 година го отличава за изключителен принос към развитието на европейското еврейство. Максим Бенвенисти е и сред малцината българи, носители на медала Пушкин на Руската федерация. Отличието се връчва за постижение в областта на културата и изкуството, образованието, хуманитарните науки и литература, за голям принос за проучването и опазването на културното наследство, в сближаването и взаимното обогатяване на културите на народите. Доктор Бенвенисти се интересува от историята на евреите в България и на Балканите и активно работи за запазването на българското еврейско наследство. Искам да поканя тук при нас на сцената доктор Алек Оскар, който ще връчи наградата. Добър вечер. Заповядайте, докторе. Най-хубаво е да се връчват заслужени награди. Мисля, че всички ще ме подкрепите, че Максим Бенвенисти, или по-точно едва ли има някой, който да заслужава повече такава награда от Максим Бенвенисти. За тези 15 години той наистина безкористно даваше всичко от себе си за съхраняването и развитието на нашата организация. Той ни научи, че истинският лидер не е човек, който е надарен с някакви свръхестествени сили, а напротив, истинският лидер е един обикновен човек, който обаче кара другите хора да правят необикновени неща. И наистина едно голямо благодаря от организацията за всичко това, което направи Максим Бенвенисти, и аз съм сигурен, че той ще продължи да го прави през следващите години за нашата организация. И това, което е много впечатляващо и наистина трогна всички, подаръка, който ние искахме да направим за Максим Бенвенисти, за всички тези години на лидерство на нашата организация, той реши средствата да бъдат дарени за подпомагане на програмата на деца в нужда. Така че бих искал да поканя господин Бенвенисти освен наградата Шофар, да получи и един дарителски сертификат, благодарствена грамота за дарените средства в полза на програмата на деца в нужда. Заповядайте. Честито. Няколко дни думи имам ли? Да, имам. Тъй като утре ни предстои много да говорим, включително и на мен, тъй като утре е деня на Националната отчетно-изборна конференция на Шалом, искам да кажа следното. След наградите, с които съм отличен, основателно или не съвсем, защото човек най-добре преценява какво е направил сам. Шофара ми е особено скъп, защото това е наградата на моята общност. Тя ме отличи. И искам да кажа, че особено се радвам, че я получавам от ръцете на представителя и лидера на едно поколение, за което съм дълбоко убеден,
че ще запази еврейство в България и това е най-голямата награда, ако доживеем да видим този момент. Благодаря ти, Алек, доктор Оскар, защото много доктори станахме, и благодаря и на всички вас за годините, в които работихме заедно, а може да се случи така, че да поработим още малко заедно. Благодаря. Позволете ми, уважаеми господин артист, още един път благодаря на всички вас. Що се отнася до средствата, с чиста съвест и без никакво съжаление ги дарявам. Защото тези, които ме познават, знаят, че никога няма да си позволя в един свят на нужда, не само на еврейската общност, да нося подарък или да притежавам подарък, който може да помогне на едно дете да завърши 1 или 2 години от образованието си. Това би било най-малко неморално. Аз съм свършил и много лоши неща в живота си, но никога не съм бил циник. Благодаря ви.